Здравейте, аз съм Краси и добре дошли в моя канал. Днес по принцип трябваше да гледате едно малко по-различно видео, което за огромно мое съжаление ще трябва да бъде презаснето и ще го гледате, надявам се, едната седмица във вторник или в петък, или когато ми дойде помощничката, защото не ни се получи първият опит. И да, няма смисъл да ви показвам нещо, което не харесвам. И така, затова в последния момент трябваше да реша какво да ви покажа. Част от видеята, които съм замислил, леко се бавят по една или друга причина, но реших, че днес мога да ви покажа едни 7 книги на български авторки, не знам защо така се получи, но и 7-те са на жени, които изключително много харесвам и които са ме докоснали по един или друг начин. Това видео ще бъде от този тип малко по-общи видеа и ако искате повече информация за някоя от книгите, които ще ви покажа, може да погледнете видеата, които съм заснел преди време, и съм направил малко по-обстойни ревюта. Фиксираме малко прическата и продължаваме. One eternity later. Във всяка една от книгите, за които ще ви поговоря, мога да ви кажа, че в един или друг етап от четенето им аз съм бил доста емоционално разтърсен. И да кажем, книгата, която ме е накарала да се усмихна, накарала ме да се върна в детските ми години, накарала ме да си припомня какво беше преди повече от 25 години примерно, когато ставах сутрин рано на село, лятото имаше роса и тичайки по двора отивах към градината, откъсвах един домат, прибирах се, чупех си края на един ръчен селски хляб и започвах да хрупам най-вкусната храна в живота ми. Книгата, за която ви говоря, е на Ивинела Самуилова и това е Бабо, разкажи ми спомен. Истории от махала Небесна от издателска къща Хермес. Както вече ви споменах в началото, всяка една от тези книги е видяла своето ревю, но за пореден път тук мога да ви кажа, че изключително много благодаря на екипа, който е работил по книгата. Компютърната обработка е дело на Ана Цанкова, коректор е Нина Славова, отпечатано е в Multiprint, ООД Костинброд и корицата е дело на Мариана Кръстева Станкова. С две думи, в книгата се запознаваме с една млада девойка, която, пишейки дипломна работа, решава, че не иска да извади всичко, което ѝ е нужно като информация от интернет, а може да се разходи до едно село, да се запознае с хората там, да се свърже с бита им. И тук започва невероятното преживяване на тази девойка. За съжаление не мога да видя как се казваше. Аз, както знаете, не помня много добре, изобщо не помня имена. Та, в книгата имаше моменти, на които се смях, в книгата имаше моменти, на които откровенно се смачках, защото бяха изключително тъжни. Има много храна и то такава, която аз по принцип никога не бих вкусил, защото не съм от хората, които обичат люти чушки с сланинка и пръшки и някакви такива неща. Но четейки книгата и във всеки един момент, в който имаше храна, на мене устата ми се пълнеше със слюнка. Част от хората, с които съм си говорил и са чели книгата, не са я усетили по начина, по който аз се усещам. Дори сестра ми, когато я прочете, каза, че ѝ е харесала, но след всичко, което съм ѝ говорил аз, е очаквала нещо повече. Може би вината е в мен, защото аз предавам малко по-различни очаквания. Не знам, но да, ако ви се чете нещо, което е свързано с българското село, с бита, обичаите,
с начина по който живеят в селата хората, аз силно ви препоръчвам да хвърлите око на книгата. Продължавам с една книга, която мен ме съсипа и откровенно ми беше доста трудно да я чета. Това е новата прическа на Вики от Цветелина Цекова на Пощенска кутия за приказки. Книга, на която аз смело мога да кажа, че си изревах очите, защото темата, която е засегната вътре, е коренно различна от темата в Бабо, разкажи ми спомен. И именно това е темата за домашно насилие. Как и кога един човек става насилник, как и кога един човек позволява да бъде жертва, какво може да направи човека, който подлежи на психически, физически тормоз. Според мен книгата е изключително важна заради темата, която засяга и факта, че не е тема, която е доста широко разпространена, може би не е правилното изказване, не е тема, за която много се говори. Аз за огромно щастие имах радостта и късмета да се запозная с авторката на пролетния базар на книгата, който се проведе края на май, началото на юни в София. И изключително много се възхищавам на авторката от факта, че част от нещата, които са написани тук, тя самата ги е преживяла и не я е срам да разказва за това, през което е минал. Болна книга, отвратителна като тематика, но според мен много важна. Мога да ви споделя, че има един момент с една вафла, който никога няма да забрави. Още една книга, която ме е накарала да чувствам изключително много емоции. За съжаление, повечето бяха на негативни. Но това не значи, че книгата е лоша. И преди да продължим нататък, оформлението е направено от Ралица Найденова, редактор е Ралица Найденова, коректор е Ива Колева, Алианс Принт е печатницата, в която е било отпечатано изданието. Книгата, с която продължавам, е една книга, която е сборник с разкази и това е, може би, единствения сборник с разкази, като гледам купчината ми. Издателство Бодлея, Катя Антонова и 10 женски изневери. Книга, на която аз се смях, книга, на която аз ревах и книга, която ме накара да се замисля изключително много за различни неща от живота. В самата книга, преди всеки разказ, има портрет на главната героиня и ние се запознаваме с Кло, Радина, Дора, Роси, Мила, Таня, София, Люба, Селин и Мария. С ръка на сърцето мога да кажа, че единственият разказ, който аз помня от начало до край и който може би ще помня винаги, това е разказът на Мария, разказът на последната жена, която мога да ви покажа, че е една възрастна дама. Разказ, който ме умили, разказ, който ме просълзи. Има 10 различни съдби в книгата. Жената, която е малко по-пухкава, но се взима в ръце. Жената, която винаги е мечтала да бъде майка. Жената, която иска да е работохолик. Жената, която изживява любовта си до край. И колкото и да твърда, че аз не съм романтичен като натюрел и не обичам и не чета романтика, замисляйки се, говоряки за тази книга, май не е точно така. Тук Мария Янкова може би доста ще ми се смее и пак ще ми каже: знам аз, че ти имаш такава романтична душа, ама го криеш. Но да, изключително хубав сборник с 10 различни разказа, които могат да ви накарат да минете през 10 различни емоции. Редактор е Габриела Кожухарова, оформлението е дело на Евгения Николова, коректор е Лора Микова, фотографията отзад на авторката е дело на Татяна Чухаджиева, предпечатната подготовка е на Борис Минчев, отпечатано е в Детракс
Дедракс. Чакайте, че тук ми казаха няколко пъти, че произнасям грешно тази печатница. И илюстрациите са дело на Йорданка Мишева. С две ръце препоръчвам. Може би ще бъде ненужно да ви кажа, че с две ръце препоръчвам всяка една от тия книги. И силно се надявам на всеки, който им даде шанс да ги хареса поне ето толкова, ако не и повече от мене. Следващата книга е доста интересна и главната емоция, главното чувство, което изпитвах, четейки романа, беше на шок, защото за разлика от книгите, за които ви говорих досега, тук може да ви стане ясно, че книгите са доста различни една от друга. Тези трите са супер различни, четвъртата също е различна от тях. И става дума за Извън редовете, романа на Яна Язова, на Боряна Дукова от издателство Ентусиаст. Книга, която е разделена на две части. Книга, която показва живота на една от емблематичните български поетки. Книга, която ме накара да се влюба в думата поетка. Яна Язова е един изключително интересен образ и факта, че авторката е направила много дълбоко проучване за живота на самата Язова, ме кара да се шокирам още повече. Едно от най-интересните неща в живота на Яна Язова може би е самата и смърт и това, че тя бива намерена около месец след смъртта й и до ден днешен не се знае какво точно се е случило. Това не е спойлер, защото не би трябвало да е спойлер. Един път вече ми казахте, че се притеснявам да не спойлна история на 3000 години. Та реших тук да съм директен. Отзад на гърба, освен кратка анотация, имаме и две мнения. Едното е на Здравка Евтимова, другото е на Емил Андреев. Няма такава история. История, която мен ме завладя толкова силно, че приключвайки романа, аз прекарах сигурно 2 дни да чета различни статии за самата Язова. История, която ме е накарала да се обърна към творчеството и факт, че все още не съм прочел нищо на Яна Язова, но в списъка ми за четене са всички нейни книги. Невероятна, криминална, мистериозна история, базирана на реални хора и събития. Божествено. Екипът, който е работил по самата книга, се състои от редактор Виктория Бисерова, дизайнер на корицата е Стоян Атанасов от Контур, снимка на корицата е от Централен държавен архив, коректор е Снежана Бушнакова, предпечата е дело на Лиляна Карагьозова и е било отпечатано в J-Print Plus. Продължавам с книга, която се надявам в близкото бъдеще да видим екранизирана. Нещо, което не съм на 100% сигурен, че ще се случи, но чух една такава клюкинка новина. Не знам доколко е реална, но силно се надявам да се случи наистина. И това е Остайница на Рене Карабаш, която се издава от Жанет 45. Книга, която е доста кратичка като брой страници, около 160 страници, като имате на предвид, че вътре самото съдържание на моменти е с много такава странна структура, мога да кажа. Не е типичната структура на роман. Рене Карабаш, може би вие я познавате повече като автор на поезия. Аз, за съжаление, не разбирам и продължавам да не разбирам поезията, но Остайница или историята на последната Остайница в Албания е книга, която аз изслушах в аудио вариант и след това купих за подарък и след това купих и за себе си. Книга, която
въпреки физическия си дефект, защото колите са леко разместени, аз оценявам още повече. Спомням си, че в самото ревю казах, че имам такъв дефект и тогава авторката ми написа, че трябва да се радвам, а не толкова да гледам на дефекта като нещо лошо, защото книгата ми е уникална. Съдържанието е уникално. Борбата на главната героиня в този роман е нещо толкова истинно, истинско, толкова смислено, толкова... Книга, която е доста тежка като тематика, отново аз, може би много мазохистично, обожавам да чета такива истории. Невероятна. С нетърпение очаквам авторката да напише нещо подобно и не мога да ви опиша колко време след като прочетох книгата си мислех за нея. Най-важното нещо в тая книга за мен е емоцията, която остава у читателя след прочитай. Екипът, който е работил по Остайница, са редактор Христо Карастоянов, художник Капка Кънева, коректор Красимира Ангелова. Печатът е направен в полиграфически комплекс. Следващата книга, за която ще ви кажа, може би е книгата, която ме накара да изпитвам същите емоции, които изпитвах и при прочита на Остайница, а именно това е Балканска рапсодия на Мария Касимова Муасе, издавана от издателство Колибри. Книга, която също е с малък брой страници, почти 240, но книга, която те смачква, която ти дава много храна за размисъл и книга, която, знаеки, че също е базирана по някакъв начин на реални събития и хора, те кара да настръхваш. Много емоционална книга, за която аз когато си написах, всъщност когато си я отбелязах в Goodreads, че я чета, ако не се бъркам, Мария Анкулова беше първата, която ми писа, че я е съсипала. И четейки книгата си викам, добре бе, какво толкова па може да те съсипе. Да, историята е тъжна, история за борбата, история за семейството, история за силата на духа. И стигайки последните страници, никога няма да забравя, че толкова много благодарях на пандемичната обстановка и факта, че аз в метрото, слушайки книгата, защото и тази я изслушах и след това знаех, че искам да я имам във физически вариант, бях с маска, бях с едни огромни черни очила и се радвах, че 80% от лицето ми беше скрито, защото не просто пуснах сълза, а бая си поревах, след като приключих книгата. Историята на една майка и тежестта, която носи, история, която трябва да се прочете, за да се изживее. Каквото и да кажа, ще бъде малко. Аз смело мога да кажа, че Мария Касимова Муасе е една от най-любимите ми български авторки, защото таланта да разплачеш и да разсмееш човек, според мен, не всеки го владее, а авторката се справя доста добре. Може би тук като honorable mention мога да споделя и записки от Шатола Крот, но не я прескачам, защото тя може би ще попадне в друг вид видео, което ще бъде за книги на български автори, които са ме накарали да се смея. Тези, които са ме разчувствали най-много, за момента ги виждате тук. Тук екипът, който е работил по книгата, са отговорен редактор Татяна Джокова, дизайнер на корицата Формшлаг, ще ви го напиша. Технически редактор е Симеон Айтов, коректор е Соня Илиева, отпечатано е в Инвестпрес, предпечатната подготовка е дело на ЕТ Екатерина Рускова и снимка на задната корица дело на Виолета Апостолова.
може би говорим за тази. И последната книга, за която ще ви поговоря, може би е най-любимата ми книга, която е написана от български автор и не е от жанър фентази. И книга, която аз доста се дърпах, книга, която според мен леко подвежда с корицата, която има, и това е Дом на Камелия Кучер, която се издава от издателство Хермес. Ако ме следите от повече време, може би знаете, че Ками е един от най-любимите ми български автори и е един от най-позитивните хора, които познавам. Човек, който всеки път, когато видя, ме зарежда с позитивна енергия, защото усмивката не спира да сияе на лицето ѝ, и е човек, с който мога да си говоря на всякакви теми, и никога не съм предполагал, че Камелия Кучер ще бъде човека, който ще ме накара да рева като малко дете и да гледам в точка, след като затворя последната страница на книга. Една история, която показва, че домът е едно от най-важните места. Една история, която ни показва, че човек не може да си избере семейството, в което да се роди, но може да си избере семейството, с което да отрасне. Една история на двама приятели, които живеят в коренно различна среда. Единия живее в перфектното семейство, което всяка вечер се събира на масата, обсъждат как е минал деня им, щастливи са, обичат се, и не може да видиш един минус в картинката. И другият, който живее в много отровно семейство, в което и двамата родители имат сериозни проблеми и средата е отвратителна. Как съумяват двама човека от различни вселени да бъдат най-добри приятели? Как съумяват да бъдат адекватни хора? И какво се случва с тези две момчета, може да разберете, когато прочетете романа. Казах ви, че според мен корицата леко подслъгва, защото ние виждаме едно сърце и женски силует, а аз не спирам да повтарям, че за мен романтичният елемент в тая книга е на изключително заден план. Факт, че го има, но момента и елемента с приятелството и семейната среда са много по-важни и ключови. Екипът, който е работил по книгата, се състои от отговорен редактор Валентин Георгиев, стилов редактор Красимир Димовски, компютърна обработка Анна Цанкова, коректор Жанет Желяскова, Алианс Принт е била печатницата, в която е отпечатана, Мариана Кръстева Станкова е човекът, който се е занимавал с художественото оформление на корицата. И така, това може би са моите топ 7 най-любими книги в жанър съвременна проза на български автори. Книги, които с две ръце, два крака и цялото си сърце препоръчвам на всички. Книги, които са най-голямото доказателство за мен, че българските автори са талантливи и че трябва да пречупим това остаряло клише, че, да кажем, преводната литература е по-добра. С огромен кеф бих видял всяка една от тези книги преведена на друг език, за да може не само ние, а и другите хора да им се радват. Разнообразни като тематика, но в същото време книги, които по доста странен начин ми стоплят сърцето. Казвам странен, защото във всяка една от тези книги има минимум една болна тема, която е засегната, или поне един болен, такъв тежък момент, който читателят може да преживее, впускайки се в приключението на дадената история. Отдолу в коментарите ще ми бъде интересно да ми напишете дали сте чели някоя от изброените от мен книги. Също така може да ми напишете вашият топ 3, топ 5, топ 10
на любими книги от български авторки или автори. При мен просто така се стекоха нещата, че явно чета повече книги от авторки, които да са в жанър съвременна проза. Защото пък фентазито е бая повече от мъже, това, което съм чел. Определено имам още много книги в списъка си, като може би Кедер на Йорданка Белева е доста така високо в TBR листа. Чете ми се нещо на Здравка Евтимова, защото след разговора ни с Бени аз съм доста заинтригуван от нейното творчество. Николай Терзийски, знам, че има доста добри книги, поне по това, което чувам от хората около мен, които четат. Може да ми дадете още предложения за книги тип съвременна проза на български автори, които мислите, че биха ми харесали на база на това, което видяхте и чухте. Както вече ви казах, всяка една от тези книги има своето ревю на канала и отдолу в описанието ще има линкове към всички, защото YouTube позволява само да ви пусна 5 карти и не искам да не добавям 2 от заглавията, защото ще бъде малко нечестно, така всички отдолу в описанията, в описанието. Ако ме виждате за първи път и това ревю ви харесва, мога да ви посъветвам да се абонирате за канала и да разгледате останалите видеа, които правя. Ако пък ме следите, но пък не сте се абонирали, ще се радвам да го направите. Може да цъкнете върху камбанката, ако искате да получавате известия за всяко едно ново видео, като аз се старая, ако не ми мине котка път, всеки вторник и петък в 5 часа да има ново видео. Отделно в описанието ще има линкове към всичките ми социални мрежи, като Facebook, Instagram, Goodreads. И ако искате да ме подкрепите, с радост ще ви приветствам, като станете част от Patreon семейството и се превърнете в едно книжно чудовище. За финал, вие си знаете, че ако това видео ви е харесало, може да му дадете палче нагоре, а ако не ви е харесало, палче надолу. Няма никакво значение. Важно е да се чете. И дайте шанс на българските автори. Те са страхотни и пишат страхотни неща. Чао и ще се видим в следващото видео.